Подготвяме се за практиката на релаксация, в която ще включим и медитация за прошка. Убедете се, че тялото е напълно отпуснато. И ако има нужда, да донаместите седалището, лопатките, врата, главата. Напълно отпуснете и осъзнайте двата крака, двете ръце. Осъзнайте гърба и предната част на торса, раменете, врата и главата. Цялата лицева мускулатура. Осъзнайте и отпуснете лопатките и целия гръден кош. Зоната на диафрагмата. Горната част на корема и пъпа. Долната част на корема, слабините. Осъзнайте цялото физическо тяло. В състояние на комфорт, стабилност и баланс. След това прехвърлете вниманието си към потока на дъха и без да се намесвате, започнете да следите как вдишвате и как издишвате в сърдечното пространство. Осъзнавайте как при вдишване гръдния кош се разширява, а при издишване се свива. Ребрата се отварят, когато вдишвате, и се прибират, когато издишвате. Всеки път, когато вдишвате, цялото тяло се разширява, а когато издишвате, цялото тяло се отпуска. При следващото вдишване изведете вниманието си в чидакаша, пространството пред затворените очи. И там ще визуализираме как отиваме в петото измерение, за да изградим своята пирамида на светлината. Представете си как от тук, от третото измерение на плътната материя, влизаме в един астрален асансьор. Натискате копчето 5 и се озовавате в едно пространство на пълна хармония, абсолютен баланс, чистота, ред, истина, безкрайна любов. Там можете да се срещнете и да общувате със своите духовни учители, духовни водачи, своето духовно семейство и своето висше аз.
изграждате своята кристална пирамида от светла сияйна астрална материя. С кристален пот, кристални стени. В средата на пирамидата има кръгла кристална маса. Около нея 12 кристални стола. От върха на пирамидата към центъра на масата виси огромен фасетиран кристал като полилей. Горният край закачен за върха на пирамидата, долният край насочен към масата. И вътре в пирамидата има нещо ваше лично, което ви напомня за това, което обичате, което харесвате. Белег на вашето лично пространство. Върха на пирамидата може да привлича всички космически енергии. И като сноп от светлина, те могат да преминават през фасетирания кристал и да се спускат вътре. Днес използваме пирамидата за лечение. Темата е прошка, като най-напред поканете насреща своето висше аз. Визуализирайте как сядате около кръглата маса със своето висше аз. И поискайте прошка вие лично от себе си. За всичко, което считате, че е важно, като например това колко пъти сте пренебрегвали себе си, колко пъти сте поставили себе си на заден план, колко пъти сте си поставили етикети, които са били обидни за вас сами, като автоагресия. Поискайте прошка за всички моменти, в които сте проявявали гняв, злоба, агресивност.
Или всичко, което сте си причинили сами на себе си. Помолете своето висше аз да ви прости. И изречете формулата, мантрата на Хопонопоно. Извинявай, моля те, прости ми, благодаря ти, обичам те. И визуализирайте как отвън, от космоса, през фасетирания кристал започва да се спуска поток от лъчи от светлина във всички спектри на дъгата. Една целебна трансформираща енергия, която започва да вибрира и да изпълва със светлина цялата пирамида. Искрици от светлина, като заря. Същевременно от пода и от стените на пирамидата започва да се излъчва бледолелава неонова светлина на виолетовия пламък и тя лекува душата ви. Освобождавате се от чувството за вина, автоагресия. Освобождавате се от липсата на доверие и уважение към себе си. Си представете как вашето висше аз протяга към вас ръце, прегръща ви и ви казва колко много ви обича, колко сте уникални със своите дарби и таланти, колко сте съвършени. И как Твореца приема всяко ваше решение, всяко ваше действие, тъй като всеки един от нас има правото на свободна воля. Вашето висше аз прощава всички ваши решения, които вие сте вземали несъзнателно. От позицията на незнание, липсата на опит. И тогава, може би, за онова време са били правилни, но сега, от днешна гледна точка, може би вие смятате, че е по-добре да вземете по-добри решения. И докато тече този процес на изцеление, почувствайте как цялото пространство се изпълва с нежност, с любов, с състрадание, с пълно приемане. Космическият майка и баща, творците, ви изпращат цялата си подкрепа.
уверяват ви, че няма нищо, за което да се чувствате виновни или че сте сгрешили. Всичко, което сте направили в своя живот, е било опитност. Благодарете на своето висше аз за подкрепата. Благодарете на нашите създатели . Усетете как сте изпълнили с вяра, оптимизъм, признателност. Сърцето ви прелива от радост, спокойствие и хармония. Тогава, когато сте способни напълно да простите на себе си, когато сте способни напълно да приемете себе си, със собствените си ограничения и несъвършенства, тъй като светът в матрицата е несъвършен, той е свят на дуалност и противоречия, тогава всеки един от нас е способен да приеме несъвършенствата на другите и е способен да прости на другите. Чак тогава можете да дадете прошка или да поискате прошка от вашите близки, роднини, приятели или хората около вас. Внимателно, бавно да си тръгнете обратно, не пускайки това светло пространство, да знаете, че винаги можете да се връщате там, когато имате нужда. Слизате с астралния асансьор долу, нашето измерение тук и сега. Осъзнавате присъствието си в това пространство, усещате тялото си, позата си, стабилната опора със земята, допира с постелката, завивката, дрехите и кожата, въздуха и кожата, коса в устата си, аромати в помещението,
И внимателно, лекичко започвате да си раздвижвате пръстите на краката, ръцете. Когато сте готови, бавничко можете да се изправите.